Давай! Снимам филма. Яка си тук, къде искаш да отидеме? Сами ти къде караш скейт? Кажи на филма, къде караш скейт? Там! По рампата ли? Искаш ли да покажеш? Конус! Да, айде ела да покажеш как караш скейт на филма. Можеш ли? Не мога. Да, можеш. Виж сега, ще те изпреваря. Айде прав, ще те изпреваря прав. Прав ще те изпреваря. Да, ама с едно. Айде сега е много силно прав. Хайде стъпи, аз държа. После седнал, да? Готов ли си? Да те пускам ли? Ето, показвам. Снимам. Да, държа те, давай. Хоп! Чакай, завиваме. Не там искам да отидеме. Айде. Давай, идвай. Няма страшно, давай, супер си. Хоп! Браво, видя ли как се спираме? Давай. Хайде пак. А ти обратно застана, бе. Ела до другия парапет, ако се чувстваш по-уверен. Давай. Гледай към мене. Мина. И по другата рампа ли искаш? Хайде, давай. Давай, държа го. Ама ти обратно си застанал. Трябва да се обърнеш. Така, за този парапет искам да се хващаш, когато имаш нужда да се хващаш. Така, разкърчи малко краката. Да, ще ти го покажа. Нали го снимаме сега? Айде, слизаме. Няма да ме. Слизаме. Давай, аз съм с тебе. Да, тати е до тебе. Ще ти покажи после филма. Пускай парапет. Пускай да не пречи парапет. Що той пречи много. Да те държа ли или да те пусна? Браво! Без да те държа даже можа. Айде, идвай! През шахтата сте минеш ли? Съвсем сам. Хайде, идвай към мене. Идем до тунела. Да, чакай. Браво! Чакай, че той стана много близо. Ела да го нагласим пак. Ела тук да го нагласим. Ела! Давай, стъпвай. Там пешахтата е семена. Добре. Идем в тунела. Добре. Опа. Идем в тунела. Давай. През шахтата. Браво, сам самичък! Оп! Стигна до края. Айде, потъй се сега нагоре по байра. И като стигнеш догоре, пак стъпи. Давай! Добре, айде сега стъпвай. Ама ти трябва да стъпиш.